Капитан Петър Добрев. Добър вечер, уважаеми избиратели. Аз, като кандидат, подготвих его предизборна програма и сега ще ви разкажа за това, какво мисля да правя в бабата, като стана председател. Най-напред смятам, че във всичко трябва да се търси позитив. Его, например, баба Дона куца. Ма заради това, че пътя в село крив и с дупки, то това ни се огажда. Да, има и плюси в това, че пътя в село е крив. Его всичко, което се кради, се остава пак в село. То по тези пътища не може да се изкара. Проблема било, че в клуба крища тече. Зато вода имат. Пак плюс. Ма той въпросът с краденето не е тъй актуален, като въпросът с сплетните. Он е откраднал толкова, он е крадял там. Гато се налее винто, населението в бабата се увеличава. Виждате ли колко убо имаме в село? Сега да минем по вашите въпроси. Орта казват, че имало такава проблема. Селото празно, младите бягат. Ми нека да бягат ко? Ние трябва ни здраво поколение. Аже затваряли школата. Нека да ги заторят. Децата и тъй малко останая, че макар тя да не избягат. Орта ма питат, за ко у сегашния председател Армане му е тревясал. Че човека де да крие всичко на краденото. Орта пак се питат, как да решим въпроса с то буклук? Ами как, да не го избират повече. Тъй, пък сега за това, ко мисля да правя. Най-напряж ще направя пътя ки селото. Не бива, гато някой вкарва в село, председателя седа елца. Въпросът с пътя трябва да се решава уже. Заради това, че никой не може да вкара в бабата, се набравя много овчи кожи, пирошуна и прасета. Пък киреч няма. Предлагам въпрос с пътя да го решим тъй. Във всяко една дупчица да турнем по една картофа да насеем. На есен такъв урожай разберем, че пътя си направим още и за фестивал же има. Право, че и тук има една малка проблемка. То картофите и гъста ни се сеят. Кстати, за фестиваля. Предлагам селския фестивал да го провеждаме 1 апреля. Тоест, тези пари, които отпущат отгоре за такива нужди, фестиваля се дължи за смях. То в бабата има много проблеми, но гато се налее винто, проблеми няма. Въпросът с работа. Той може да се реши, като разрешим да се оди на Коледа, макар един път в месец. Гато же стана председател, же економим, же сеем арманята в 2 ката. Исках да направя в бабата метро, но заради голямо скъпление на кирски мишки не може да направя метро. Явката на виборите то път ще бъде май ниска. Ми то кой прави вибори, когато се наляе винто? Избирайте мене. Аз знам как да върнем Орта в село. Да направим трасата Одеса-Рени односторонне. Киди селата. Или макар просто да го направим.
Искам да напомня, че този концерт, на който вие днеска додехте, се провежда в поддръжка на моята предизборната кампания. Конгреса и Актива организират за победителите поездка в България. Аз за останалите организирам от себе си поездка в Бабата. Нека да имат стимул да побеждават. И под ръкавена приглашавам всичките на дискотека в нощния клуб Остров. От мене, от чисто сърце. Моя помощник Алексей подред това ще ви каже повече за това мероприятие. Довиждани в моя председателския кабинет.